Здравейте, приятели на SportVox! Стартираме най-новата си рубрика Студентска спортна академия. В нея можете освен да прочетете, вече и да чуете новините, коментарите, анализите и усмивките на младите хора в България, които се интересуват от спорт. Екипът на SportVox и Студентска спортна академия ще ви представя превюта с всичко интересно от света на спорта. Днес се започват срещите от третия кръг на Шампионската лига. В сряда Лудогорец приема Базел в опит да се превърне в първия български отбор, спечелил точка в най-комерциалния турнир по футбол. В четвъртък са двубоите от третия кръг на Лига Европа, както и тези от баскетболната Евролига. В края на седмицата ще се проведат поредните срещи от българската А група и тези от най-силните европейски първенства по футбол. Ще се изиграят и двубоите от втория кръг на волейболната Суперлига и мачовете от Националната баскетболна лига. В събота се открива и зимният сезон. В австрийския курорт Зьолден ще се проведе гигантския слалом при дамите, а на следващия ден е състезанието при мъжете. Следете актуална информация на нашата страница sportvox.net. За Студентска спортна академия Зорница Георгиева. Студентска спортна академия.